Има много хора, които не разбират пророчествата, отнасящи се до последните дни, поради което трябва да бъдат просветени. Това е отговорността на стражите и миряните. От техните уста да прозвучи високият предупредителен вик. Нека стражите, поставени да бдят, издигнат гласовете си и да покажат кое е истинското свидетелство за последните дни. Нека покажем на хората в кой момент от пророческата история живеем. Има ден, определен от Бога, за приключването на човешката история. Това благовестие ще се проповядва по цялата земя за знамение на всичките народи и тогава ще дойде свършекът. Пророчеството бърза към своето изпълнение. Много, още много трябва да се каже за тези истини, имащи огромно значение. Намираме се в дни, в които човешки съдби ще се запечатат завинаги. Голямо изпитание ще е тези истини да бъдат представени пред хората. Важен факт е, че тези свидетелства не са предназначени само за хората от този свят, но и църквите, в които се намираме, трябва да осъзнаят, че Господ ще дойде внезапно и неочаквано. Сериозните предупреждения на пророчеството са адресирани до всяка душа. Нека никой от нас да не се чувства защитен от опасността да бъде изненадан. Нека нито едно фалшифициране на пророчеството да не ви откъсне от убеждението за истинността на събитията, които ще посочат наближаването на това велико събитие. Да не избързваме с оценки за значението на едно или друго събитие, давайки ясно мнението си за него и определяйки мястото му в пророчеството за последните събития. Ние не можем с точност да опишем събитията, които ще станат в бъдеще, но трябва да знаем, че живеем във време, когато с молитва трябва да гледаме на това, което става около нас, свързано с второто идване на Христос. Днес не е време за страх, а за вяра, покаяние и готовност. Бог не ни оставя без посока. Той ни е дал своето слово и своя дух. Нека си припомним думите на Йешуа в Лука 21:28. А когато почне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближава. Това не е време да се крием. Това е време да светим, да бъдем стражи на стената, да говорим с любов, но и с яснота, да подготвим сърцата си и да помагаме на другите да намерят надежда в Христос. Истината не е застрашена. Божият план върви напред. И ти имаш роля в това време. Нека не се страхуваме от това, което идва, а да се приближим до този, който идва. Надеждата ни не е в света. Надеждата ни е в Господ Йешуа, жив, верен и близо до идването си.